Здравейте, дами и господа! Какво искам да ви представя в първата част от филмчетата, които мисля да направя? Искам да ви представя това пликче. Може би най-важното пликче в целия комплект с смесители. Spare Parts, както виждате, пише. Това са резервни части, в които най-важното нещо е... Сега ще се опитам да го извада. Най-важното нещо е ето това ключе. Без него сте мъртви. Ако искате да си развиете правилно аератора, без него няма да се справите. Така че това пликче го пазете на всяка цена, повече дори от смесителя. Та, дами и господа, ето за целта сме взели един чуден смесител от серията Гала. Прекрасен, масивен смесител, който ще ви върши работа цял живот. Не използвате чукове, клещи, гарги, френски и други ключове, а ползвате ето това ключе. Слагате тук в двете пъпчици и развивате. Както се развива, хоп, и аератора е на лице. Както виждате, най-обикновен пластмасов аератор. Няма нищо сложно в него. Ако е запушен, промивате го с вода, връщате го обратно, навивате на ръка, хоп, и с ключето го затягате допълнително. Готово. И по този начин имате нов аератор. Никой не ми се обажда да ми каже какво да правя, като ми се запуши. Информирани сте. До нови срещи!